Така за първи път камбаната на вековната черква в Гудевица запя от новопостроената камбанария. По цялото тяло тръпки ми полазиха. В този ден се чувствам съм най-щастлива, че вече имаме камбанария. Старите люди само на това се радваме. Малкото родопско село помни и по-добри времена, когато тук е кипял живот. Сега постоянните жители на Гудевица са 13 през зимата и 16 през лятото. Най-високото място в селото, където е построена и черквата Свети пророк Илия, се пълни с хора най-вече на празници. Какъвто беше днешният Илин ден, отбелязан с литургия и водосвет. Свети пророк Илия, моли Бога за нас, дай здраве, спасение, мир, любов и благоденствие на жителите на това село. Господен Родопът Върлина, сега винаги и във веки веков. Амин. На много и блага е лета. За хората от Гудевица и гостите им празникът беше двоен заради изпълнената мечта съграждането на камбанарията. Идеята се заражда преди няколко години, а осъществяването й не би било възможно без помощта на дарителите. Тази камбана беше вързана тук на църквата на една релса, редно да сложа на камбаната на камбанария, която камбана да бъде вързана на дърво. Тогава се чува резонанса, тогава е... така е било прието и така са правили. Зато и така реших, събрахме се тук с Стефан Когов, тук е Иван Георгиев, който му благодаря, че направи проекта без ниск дарение го направи проекта. И решихме да направим една камбанария, да станат нещата както му е реда. Много се вълнувам и съм доволен, че най-после има продължение на делото на нашите деди и прадеди за отстояване на род и родина, защото има една приказка: има ли православие, има и България, няма ли православие, няма и България. Нека това да се предаде на идните поколения и те да поддържат духа на нашите деди и прадеди. За присъстващите на празника местните хора бяха приготвили и курбан.